Кой вал е най-подходящ за тръби с диаметър 32 мм или 1,5 инча? Краткият отговор е нито един от тях. 6 мм вал има гъвкавост, която позволява да преминете през тръба с диаметър 1,5 инча. Но щом започнете да преминавате през няколко извивки, този четвъртинчов 6 мм вал пак ще срещне затруднения. Така че преминаването през тръби с диаметър 1,5 инча е проблем. Когато става въпрос за двоинчови тръби, да, няма проблем с вашия четвъртинчов вал, защото радиусът на огъване е равен. Радиусът на огъване на вала е равен на радиуса на огъване при 90 градусова извивка на двоинчова тръба. Затова бих ви препоръчал да избягвате да използвате четвъртинчов вал в тръба с диаметър 1,5 инча. Това, което мога да предложа е, ако ще използвате вала в тръба с диаметър 1,5 инча, да премахнете втулката, която се намира на края на втулката, защото тя увеличава вероятността да се закачи на ъгъл или нещо подобно. Благодаря, че гледахте.